празник, мили дами. И все така изящни. Да. Много благодарим, обаче къде е Гала, бе, хора? Една дама липсва. Да, приятели, според мен Гала купонясва вече. Да не... И не ни е викнала. Трябва да разберем къде е купона. Може да си е взела почивка днес, че е празника, не? Чуваше се силна музика от гримьорната. Трябва да разберем какво. Опасна работа тия жени. Ние трябва да искаме празник за нас. Ние сме тотално дискриминирани от тях. Нали празнувахме някакъв ден на мъжа? Колко пъти? Три пъти, да. Едно цвете не съм получил за този ден на мъжа. Кога е той? Вие тук сте двойно повече от нас. Обсъждахме темата. Юли... Продуцентите жени, всички жени, добре, че слава Богу, режисьора е мъж. Абе, Юли, отивай в гримьорната да стигнеш. Ама да не забравиш да се върнеш, нали, все пак. А, че ние ще се върнеш. Без Гала да не се връщаш с Гала. Да, да, с Гала. Аз не отивам някъде. Аз не преувеличавам, като ви казвам, че наистина имам чувството, че откакто сме започнали панела през септември месец, поне 4 пъти сме празнували някакъв мъжки празник. Не е ли вярно? Точно така. То на бащата, е. То на мъжа, то на не знам си кой. Между другото, смисъл, отбелязвате ли този празник? Аз лично нямам нищо против да ми подаряват цветя. Да, може да ти да. Аз го свързвам още от детството, защото в детската градина правехме тържество. Е, тая хубава дума за майката. Рецитирахме стихотворение за майка. 8 март е ден на мама, пък какво да й даря. Да. Юли май е пред гримьорната. Откъде разбра? Така ли, как разбра? Звездите ни го говорят. Да. А, ето го, да. Вярно е. Право на тези звезди. Хайде, бе, Гала. Почнахме. Как почнахме? Кой ми е спрял телевизор? Ами, Юли... Честит празник, мила. О, ти за това ли дойде? Честит празник. Хайде да ходим, че май вече сме в ефир. Наистина ли? Да. А! Затова ли с камера? Здравейте, честит празник! Аз днес реших малко повече време да имам за себе си. Да... Добре ли изглеждам? Много добре. Сигурен ли си? Ти винаги изглеждаш прекрасно, днес изглеждаш още по-прекрасно. Честит празник, мили дами, да сте много усмихнати днес, да ви е много хубав деня, да ходим да работим. Но знаеш, на мен ми е много специален ден заради майка ми. Въобще си мисля, че майките са много честити на този ден и много, много специални. Да. Така че да, най-важният човек в живота на всеки си мисля. Знам ти с колко любов си ми говорил за майка ти, така че предполагам, че всеки може да каже няколко мили думи в днешния ден за мама. Мамо, обичам те и те целувам, честит празник. Айде отивам да работя. Така. Мамо, и аз те обичам. Честит празник. Напълно съм съгласен, че без значение дали вярваме в това, че трябва да има само един ден, на който да честваме това дамите. Това е деня на майката всъщност. Да вкарваме някакви там политически окраски на днешния ден. Това наистина е ден на майката. Поздравяваме всички дами. Не веднъж сме си говорили на панела за половете в последно време. Да. Аз използвам днешния ден да кажа честит празник на по-силния пол. Да. С ръка на сърцето. Поздравяваме ги и тях. Мамо, поздравявам те на този ден. Много обичам да разплаквам. Обичам те. Но да добавим, все пак да си остане в даден момент. И помешна. Айде бе, Гала, честит празник. Днес реших да се разкрасявам повече. Мислях, че ще го с мен наистина сме започнали. Съжалявам. На къде повече? Не знам. Общо, взето да бях поставили. Знаете, че си имам телевизор, някой го беше спрял. Аз там си гледам какво върви, кога идва края на колегите. Режисьора, защото това го измислихме ние тук. Така ли? Да. Ах ви е! Пак без нас се измислят неща, бе. Да, бе, значи. Аз мисля, че купонясваш, че някъде започва купона и не си казала къде. Изпратихме Юли да проверява на къде да тръгваме. Купона днес предстои при нас. Освен с готините неща, които имаме, имаме и празнична трапеза днес за 8 март. Не знам какво са ни подготвили, но пък имаме и хубави новини, с които да започнем. Да, обаче преди да започнем, искам да ви съобщя няколко факти. Става въпрос за жените и пиенето на алкохол. Къде? Вече, бе. Да, тъй като сега днес е празник. Вече. Гала, днес е празник, жените ще излязат по групички, къде по групички, къде е така по-самостоятелно. Ще се пинат малко повече вино, уиски, там каквото обичат. И е хубаво да внимават, разбира се, внимавайте момичета с алкохола. Пияни жени никой не обича. Но... Може, да, явно някои обичат, но сега ще ви кажа кои жени пият най-много и къде.
Сега, значи, не гледай към мен, вече всички разбира. Ето, аз гледам към Евчето. Тя е на сутрин. Добре, всички знаят, че най-много жените пият тук на панела, но това сега няма да го обсъждаме. Шегувам се. Не ме разстрелвайте, моля ви, рано сутрин. Не, че това е чиста водка. Да, пием чисти водки, шегувам се. Всъщност, най-много водка пият украинките и това са жените, които пият най-много. Това е някакво учени от Вашингтонския университет. Са направили това изследване. Между 28 милиона души от 195 страни. Представяте ли си колко е точно това изследване, между другото, щом са толкова много страни? Сигурно. Да, и е продължило от 1990 година до 2016 година. Така че 100% украинки са най-пиещите алкохол. За това време поне. Да. За това време поне. А рускините майки конкурират, но тук приемаме, че са украинките. Абе, да ви кажа, така аз в Гърция, когато живеех, съм срещала с доста украинки. Реално това количество алкохол, което изпиват, е почти нереално. Така, но преминаваме нататък. Според данните, най-пиещата нация в света са датчаните. За мен лично това е малко новост. Датчани, скандинавски страни, да. Хората пият. Защото е мрачно, тъмно, слънцето, чон се лязва бързо, седят вкъщи и пият. Аз пък си мислих, че българите най-много, но явно съм се заблуждавала, толкова години съм живяла в заблуда. Не, че... Да. Така, значи 95,3% от жените редовно пият датчанките и 97,1%, това е почти всички датчани пият, да. Няма такива въздържатели. Така. Всекидневно. Става въпрос за всекидневно пиене, забравих да отбележа. Близо до тях са германците, поляците, норвежците и французите. А руснаците ги няма никъде. Да. Ами нещо... са те изследвания нещо? Странно и странно това изследване. Да, но пък е доста интересно. По отношение на изпитото количество алкохол, лидер при мъжете, познайте къде, Румъния. Пак не е България. Разбирате ли вие? Ние тук никъде не присъстваме. Да. Румънците. Това вече е обида. Обида е. Обида е това. Направо се е сериозна обида. Ще ни вземат и алкохолизма ще ни вземат. Да. Най-малко алкохол пият мъжете в Пакистан. О, там няма никакво намерение да ходят. И жените в Бангладеш. Да. Съжаление. Аз си мисля, че ако се напънем, ние можем да бутнем тази статистика. Да. Особено мъжете, значи не може румънците да ви минават. Аз съм чела и други статистики, където българите са така доста напред в класациите. Явно има различни статистики. Значи явно Вашингтон, Крис и мислят друго, по друг начин. А чухли ли сте хубавата приказка пяна булка весел креват? Да. Добре. Реших просто да се уверя, че я знаете за всеки. Знаем. Знаем, Анди. Виж сега, това с пиенето много готино. Аз ще ви кажа за нещо далеч по-малко атрактивно. Кислородни барове, чували ли сте? Модерното шкембекова. Да. Не точно. Кислорода, знаем всички, че е много полезен. Правят се редица процедури, свързани с естетика, детоксикации и какви ли още неща. Но има бар, в който седиш и пиеш кислородни коктейли. Какво точно значи? Това е интересно. Такива барове има на много места по света вече, но интересното е, че този е под вода. Какво ти се случва? Ето ви, шефче, какво ти се случва? Хубавата връзка с пиенето е, че действа много добре след като си препил. А, да свежнеш. Да. Такива едни кислородни коктейли. Гледайте сега какво става. А шкембе чорбата си е друго нещо. Но, да, то по същия начин действа. Шкембе чорбата и зелевия сок и още много други неща, които съществуват. Много интересно. За изтрезняване, но пък... Тук явно и се забавляваш, като на бар, танцуваш си, нали, но кислородни коктейли. Той кислорода действа малко зашеметяващо на мозъка, така че... Да, и тук се стига до подобни ефекти, но с доста ползи за здравето. Въпреки, че ако питате мен, умереното количество алкохол също си е полезно за здравето. Да, умерено здраве. Хранене, умерено червеното пиене, вино, всички говорят. Да, французи им беше червено вино. Абсолютно немислимо, не Криси. Не съм се натъквала на такъв бар, но съм била в леден бар, доста по-скучно звучи. Но в ледения бар си спи алкохол, просто ти е неприятно, че ти е студено. Просто сега да, трябва да изпиеш много, за да се стоплиш. Да. Ти на мен много ми се иска ти да разкажеш за някой 8 март в студентските години. Ефте, всеки ден в студентските години ми е бил празник. Нямам някакви конкретни, дали 8 март или 8 декември, всеки ден ми беше празник. Студентските години, всеки ден е 8 март, нали? Тъй като е международен празник на жената, той има, разбира се, и
политическа украска има в началото. Сега вече се приема просто като ден на жената на много места, на които се празнува. В Германия и в Лондон, като сте били в Берлин и в Лондон, празнуваха ли го младите хора или не? Не. Аз нямам спомен не, за нещо специално. Както нямам спомен за 8 декември, за 8 март, за такова, аз малко ги бъркам, нали? И ти всеки ден ти е бил празник. Да. Спомен, да. Защо нямат спомени? Гала, в Гърция го празнуват, да. Аз имам спомен. Не, и сега го празнуват на много места, дори сутринта чух, има някакви така демонстрации в Испания. В смисъл, този ден наистина е международен, да. Но аз смятам като теб, че политическия привкус е изчезнал и наистина за мен това е ден на майката. Да. Говорихме от детската градина, стихотворенията за майката. Помните ли, имали ли сте картичка, примерно една осмичка или вътре в осмичката с ръблещите и други такива? Честит 8 март, скъпа мамо. И другото кокиченце и изрязане в кокиченце. 8 март, мене бяха вчесали с една, с един гребен, той, който ни снимаше всички, ни вчесваше с един гребен и с вода така. И стоиш и гледаш като идиот. Да, много скоро ми бяха попадали тези снимки, точно от първи учебен ден, от 8 март, от 24 май. Мизан сцена е един и същ, само картичката там се смени и винаги си... Нали, точно е такава позиция и съответно носиш го това в къщи, майка ти се разтапя от радост и обществото ти не може да се погледне. А малко по-късно правихме сами, лепяхме някакви те омазани, нищо не приличат, но сам си го направил за мама. Аз си спомням, когато за първи път получих цвете за 8 март, едно лале от баща ми, което беше залепило и калинка. Сещате тези дървените за украси, тогава се почувствах наистина много специална. Да, дама, малка дама, всяка година ми подаряваше лаленце. Да, вече да живеем заедно.